Нарисувай собствената си реалност. Нарисувай е книга за отсветяване, създадена от българския ютубър и автор Емил Конрад, който тук дава възможност на всеки от нас да се потопи в света на спокойствието и креативността. Емил Конрад публикува първото си видео на 15 годишна възраст и чак на 21 години започва да създава видеа на български язик. Като това го прави неизменна част от българското онлайн пространство с над 450 000 YouTube абонати към днешна дата. Но въпреки огромния си успех признава, че именно рисуването му е помагало в моментите, в които се е чувствал зле. Затова и чрез книгата си за отсветяване иска да разкрие тази възможност за потапяне в други светове на всички свои последователи. Като рисунките в нея са многопластови, изпълнени с великолепни детайли и даващи възможност на всеки да прояви своя индивидуален усет за цветовете. Така че, както самият Емил казва, вземи тази книга и я направи своя, защото това е един наистина чудесен начин да се откъснеш от реалността, да релаксираш и да развиваш своята креативност.